Така, уважаеми почитатели на волейбола, отново се продължава нашето пряко излъчване от залата на Първа езикова гимназия в Морската столица между съставите на Перун, Варна и Казанлък волей от третия кръг на женското волейболно първенство Демакс Лига. 2 на 0 гейма за розите от Казанлък. Те спечелиха първата част 25 на 18 за 25 минути, втората далеч по-убедително 25 на 12 за 18 минути. И сега явно са амбицирани да затворят мача с класическото 3 на 0, докато на целта на Перун, Варна е да се върнат в двобоя и да спечелят поне първата си победа, поне първия гейм в това първенство. Чухте първия сигнал на съдията Никола Янев и неговия асистент от Стефан Стоянов от Бургас. Припомням, делегат е Валерий Йорданов. Българска федерация волейбол от Варна, сервис за домакините от Перун в сини екипи, които за зрителите по-късно са включили в нашия ефир. Първа точка за Казанлък, които в зелено и бяло. Начален удар за гостинките с номер 2 ще изпълни Селин Салим. Останалите и либерото Мариела Салиева за Казанлък. 10 Одела като разпоредител с номер 10, 12 Печинова, 13 Кирова и с номер 8 капитанката Кристина Йорданова. Сега по блокавата не успява да се справи. Стефани Кьосева, капитан за Варники с номер 2, либерото с номер 15, номер 1, простете, Доротея Тодорова. 7 Дарина Киндова, 11 разпоредителката Мария Игнатова. Видим сега този начален удар. Справиха се и възможност за Киндова. Обаче, т.е. либеро не започва Доротея, започва Мартина Димитрова за домакините с 5 за Перун Вероника Иванова. Отново Салим. На начален удар. 3 на 0 за Казанлък. Ударно начало за гостинките. Киндова трудна топка. Успя през блокавата да я прокара. Възможно сега кой ще натисне топката тук. Пропусна Данислава Пенчева и отново точка за Казанлък. 4 на 0. годишната Селин Салим. 183 см. Един от двата диагонали на разпределите в състава на Борислав Крачанов. Много мал шанс. Пета точка за гостите. Трудно начало. Димо Стоянов ще пробва ли с мене да видим. Силна серия на Салим. Затрудняват разпределителката Киндова. Този път не се съсредоточи на игра на либерото на гостинките Мариела Салиева, която също така според мен има някои колебания в играта, но това е за преценка на тренера Борислав Крачанов. Първа точка за Перун. При 1 на 5 Киндова на начален удар. Така по правата, нямаше кой да противодейства там. Още без блокада. Шеста точка за розите от Казанлък и сега бившата съборничка на Варненки Рая Кирова ще изпълни сервис. Чили посвалиха гарда след доста тежкото поражение във втората част и с по-голямо самочувствие за играка волейболистките на Казанлък волей, докато Варненки намаляха и инкасираха повече напрежение след недоволителните изяви. Сега топката на линията буквално, да. Седма точка за розите. Също само една на Перун. Трудно начало. Да, виждам усмивки по лицата на момичетата от Казанлък, докато доста сериозни за физиономиите на Варненки. Справи се този път Мартина Димитрова. Много, много добра атака.
Аплодисменти за тима от Казанлък. Капитанката Кристина Йорданова. Поредна точка в нейния актив. 8 на 1. Мисля, че няма нищо по нормално от това да пусне Димо Стоянов игра и всички останали с сеятелки да се включат малко в помиришат игровата атмосфера тук в залата на първа езикова гимназия. Но най-добре се знае. Справи се малото либеро сега на домакините. Опита да промени тук Вероника Иванова по диагонала. Топка е фаут. 9 на 1. Продължава черната серия за варненския тим. 10 минути от началото на третата част. Убедително розите водят в резултата. А и доминират и в играта. Ето сега най-после, макар и втора линия затрудни Салим и втора точка за Перун. Най-вероятно, ако натрупат някакви точки, ще заиграят и по-спокойно варненки, но много трудно стигат до попадение. Денислава Пенчева на начален удар. Една от центровете на домакините. С помощта на филето справи се обаче Рая Кирова. Грешка тук на разпределителката Мария Игнатова. Хлъзна се топката между ръцете и 10 на 2. Никол Пейчинов на начален удар. Също с добър мач до момента. Хосева бе хваната тук на двойната блокада. Не успяха да се възползват. Трудна топка сега и за Селим. Затова и не рискува тя. Отново атака на Вероника Иванова и трета точка за Перун. Трябва малко да се повярват в силите и възможности, колкото и млади да са волейболистките. И двете страни визирам. Пак повтарям, едни от най-младите отбори в женската Демакс лига. Но това е бъдещето. Трябва да трупат опит. И аут след началния удар сега на именно на Иванова. 11 на 3. Деси Тодева, разпределителката на Казанлък. Грешка на Киндова при посрещането и макар и не е много уверително, Селин Салим бележи 12-та точка, техническо прекъсване тук. Виждам разликата в двата лагера, настроение и усмивки в този на Казанлък и напрежение и плахи погледи в този на Перун. Естина, трябва да направят малко чудо варненки, за да обърнат и този гейм. Начален удар. Много лошо посрещане. Основният проблем днес за състава на Перун. И без проблеми по правата. 13-та точка за розите. Капитанката Кристина Йорданова. Тук е момента да повторя, че освен този двобой, още веднъж ЦСКА снощи успя да надиграе състава на Бероес. 3 на 1 гейма. Сега нова грешка в половината на варненки. 14 на 3 за Казанлък. А двобоите Варна, ДКС и Славия е отложен заради заболеи състоятелки в тима на Ставри Димитров. Докато среща между Марица и Локомотив София по същата причина, но и заради участието на пловичанки в Шампионската лига.
Да им пожелаем успех. Срещу турския Бакъвбанк, полския Лекаселоц и френския Милюс. Единственият наш представител в европейските турнири. Далата Лястовица в женския волейбол. Сега не точно изпълнение пък на Симона Анастасова. Тя е само на 14 години, най-младата на терена, която води до четвърта точка за Перун и Кьосева. Смяна. Сабри взема мястото на Вероника Иванова в състава на Перун. На начален удар капитанката на Перун. Тя трябва да поведе по-младите си и неопитни съотборнички в по-добра игра в нападение най-вече и в защита, разбира се, и посрещането. Опита се с Сабри, докосна топката, но не е достатъчно да я върне в полето. 15 на 4. Тук се очертава разгром в тази трета част за домакините от Перун. Началният удар Кристина Йорданова, капитанката на Казанлък Волей. Трудна топка успя, обаче все пак Игнатова да я класира към Киндова. Отново същата комбинация. Тук по-скоро си попречиха две от състоятелките на Казанлък Волей. И това води до пета точка за Перун. Не пуска сега либерото Мартина Димитрова. Смяна и в състава на Казанлък Волей. Излиза капитанката Йорданова. На нейно място с номер 17 Христина Пеева. Също на 16 години. Надявам се ви прави впечатление, че большинството от съседателките са 16, 17, 18 годишни. Много рядко над 20 години. Тук Стефани Кьосева мисля, че е много близко до линията, но решението на съдите е аут. 16 на 5. Или настойчива на начален удар. С помощта и на филето прави 17-та точка за розите. И шансът е на страната на Казанлък, в случая на по-силния в този двубой. Още една смяна. Гостуващият тим за първи път от началото на двубоя. Сега ще видим най-голямата по възраст на 20 години Пламена Кораменова, разпределителката на Казанлък. Също национален съседател, 20 годишна, 180 см. Тя ще изпълни началния удар. Да, дава шанс на всички свои съседателки. Борислав Крачанов. Тук хубава атака на Киндова. Добра игра в защита имало на Кораменова. Справиха се и Варненки. Отново Киндова. По блокалата. Блокаут. 6 на 17. Със сигурност ще се опитат поне да стигнат 10-точковата бариера. Разпределителката Мария Игнатова на начален удар за домакините. Още една смяна подготвя щаба на гостинките. Да видим сега обаче тази атака. Тройна блокада. И отново Киндова. Тя разигра се. Тя в този трети ден в своята зона и бележи седма точка в блокадата. Игнатова за Перун сервира при резултат 7 на 17. Е точно в аут. Ядосва се сега. Има за какво. 18-та точка за розите. Нова смяна в техния състав. Селин Салим. Заслужена почивка за нея. Фигнас номер 16, Алина Атанасова, другия диагонал на гостинките. 16 годишна, 183 см, сега трудна топка, Киндова успя. Събри по блокадата, няма да успее тук да стигне топката. Е опасно до съдийската маса, виждате как и Игнатова от домакините и Кирова. Доста рисковано. Осма точка за Перун, също 18 на съперника, Киндова.
Опитва се тя с изявите си последните няколко минути в атака да се ремашира за някои от грешките в посрещането. Смениха сега и от пръстите на Сабри, както те промени посоката си. Розите стигат до 19-та точка. Рая Кирова е тази, която ще седне на пейката. С номер 3 заменяват Нели Василева, друга 15-годишна момиче. Всички се появиха от групата на Казанлък волей. Не същото може да кажем и за състава на Перун. Добро спасяване сега и Кьосева. Ето тук отлична игра в защита на Варники. Трябва да ги похвалим. Втора добра атака. Мартина Димитрова се справи, но удара бе много тежък. 20-та точка за Казанлък волей, докато за домакините все още не сме видели Габриела Ганчева и Свилена Стоянова и Цветелина Лозанова. Това е решение, пък каза на помощник треньора Димо Стоянов, който води Варники в този двобой. 5 точки делят розите от Казанлък от крайният успех. Трети пореден в първенството срещу Перун Варна. Среща, която наблюдавате на живо в ефира на Биоамби Спорт ТВ. Начален удар за гостинките. Нели Василева изпълнява. Още все още не е влязла в ритъма на играта. Грешка. Сервис мрежа и 9-та точка за Перун. Отново в игра се връща Ивет Гаврилова, която добре се започна в първия гейм. Това се позагуби. Начален удар Денислава Пенчева за Перун. Топка фаут, макар и с малко. 21-та точка. Ето такива ни предизвикани грешки трябва да избягват младите момичета, но бъдещето е пред тях. Начален удар за Казанлък Никол Пейчинова. Също попресили малко. Ето е тази 10-та точка за Перун. Още една смяна. Напуска влязете преди малко Пламена Кораменова. Игра се завръща Христина Пеева с номер 17. Много добър сервис на Джансел Сабри. Браво, директно. Аз не очакваха може би толкова остро изпълнение. 11-та точка за Перун. 17 минути от началото на гейма. 21 на 11 за Казанлък. 4 точки делят розите от крайната победа, но пък Варники явно ще се опитат колкото може по-достойно да отстъпят в тази трета част. Ето сега с помощта и на Филето нова точка на Сабри. 12 на 21. Че топката Мария Игнатова към празното пространство. Справи се Нели Василева. Блок. И тук топката подгледнаха с надежда къде ще падне, но в полето на Перун. 22-та точка за гостенките. Ето е най-младата в днешната среща. 14-годишната Симона Анастасова. Сега обаче ще видим едно, може би, последно прекъсване в този двубой. При резултат 22 на 12 за Казанлък. 3 точки от затварянето на матча за розите от Казанлък, които са на път да постигнат трета поредна победа в шампионата и така да потвърдят думите на младия си наставник Борислав Крачанов, че с амбиции за влизане в топ 4 и в борбата за медалите. 8 отбора са, освен хегемона Марица,
Казанова Киперун, Варна ДКС, Славия, ЦСКА и Локомотив София, както и отбора на Берое Стара Загора. Така че се надявам да има интересна битка за местата. Тоест за всички места във времето класиране, всеки отбор си има различни цели. Удар сега в аут, 23-та точка. Не успяха тук Варники да стигна до попадение. Отново Симона Анастасова. Значи има удоволствие да наблюдава 14 годишно момиче, което играе наравно с Алиша Галеч. По-големието, дори Бечери сервис аз направо в десетката, както се казва. Добри самочувствие Симона Анастасова. Изненада тук Мартина Димитрова и матчбол за Казанлък волей. При резултат 24-12. Тук обаче явно крилите на вдъхновението преекспонира малко изпълнението в мрежата. 13-та точка за Перун. Виждам, че вече се поздравяват лагера на гостуващия тим. Капитанката Кьосева тук слага точка на този двубой. 25-13 за Казанлък волей в третата част, които виждате сега бурна радост в техните редици. Трета поредна победа за тима, за розите от Казанлък. Днешният двубой за малко повече от час. Поздравление между двата отбора, тя надигра към новата формация на Перун Варна с 25-18, 25-12 и 25-13. И сега заслужено получават поздравление от тренерския щаб, начало с Борислав Кръчанов. А поуките и изводите остават за тима от Перун Варна. Следващ двубой от 17.30 между Варна ДКС и Славия отложен. Най-вероятно също и дербито между Перун и Варна ДКС. Така че очакваме назначаването на датите и пренасрочването на двубоите заради COVID-19. Аплодисменти за победителките в тази среща от Казанлък волей. Надявам се, че сте останали доволни от този двубой. От третия кръг на женското волейболно първенство от Демакс Лига между Перун и Казанлък завършил при резултат 0-3. От мен Красимир Николов и от целия екип пожелавам приятни минути с нашата програма.